Кои фирмени разходи се признават за данъчни цели? Всеки ден собствениците на бизнес правят различни разходи, необходими за функционирането на тяхното предприятие. Тези разходи варират по форма и съдържание, вариращи от консумативи, материали, стоки, външни услуги до амортизации и други. В края на всеки отчетен период разликата между разходите и приходите определя финансовия резултат, независимо дали е печалба или загуба. Докато отрицателният финансов резултат, загуба, макар и нежелан, е относително приет от собствениците на бизнес, реализираната печалба, особено значителна, често се подлага на проверка. Първоначалният отговор на повечето бизнес мениджъри е да надуят разходите, като включат възможно най-много в своите записи на разходите. Често собствениците на фирми умишлено увеличават разходите и придобиват фактури за различни стоки и услуги под името на компанията. Целта е да се намали облагаемата печалба и следователно данъчното задължение, което трябва да бъде платено след края на счетоводната година. Понякога, погълнати от желанието да се увеличат разходите на фирмата и да се намали печалбата, собствениците на фирми могат да получат документи за разходи, които данъчните власти може да не признаят. Откриването на такива разходи по време на данъчни проверки може да предизвика неприятни последици. Ето защо е важно да се изясни кои разходи се признават за бизнес нужди и как трябва да бъдат регулирани. Признават се всички разходи, свързани с дейността на фирмата. Всички разходи трябва да съответстват на основните дейности, определени за бизнеса. Разходи, които се различават значително по съдържание от основните бизнес дейности, може да не бъдат признати при бъдещи проверки. Като собственик на бизнес, въпреки че законът позволява извършването на всякакви незабранени дейности, е необходимо внимателно обмисляне при избора на документи за разходи. В случай, че решите да предприемете такива стъпки, трябва по-късно да можете да демонстрирате изпълнението на свързаната дейност. Пример, ако притежавате фирма в сферата на услугите, произвеждате софтуерни продукти, направените разходи трябва да са свързани с този бизнес. Въпреки това, ако в края на годината реализирате значителна печалба и решите да я намалите, като получите фактури за строителни работи от компанията, която строи ваш апартамент или къща, тези документи ще намалят печалбата ви. И все пак трябва да сте готови да докажете, че вашата фирма наистина е извършила конкретни строителни работи. Ако вие не можете да го докажете, ще подлежите на санкции. Признати разходи за поддръжка на наети или притежавани пространства в приемливи граници. Пример, като собственик на фирма, занимаваща се с софтуерни продукти и решения, използваща собствен офис с нает персонал, ако решите да поискате разходите за закупуване на нови врати за помещението и смяна на дограма, това може да бъде признато. Въпреки това, този разход обикновено може да бъде поискан само веднъж, освен ако непредвидени събития не налагат значителни ремонти, като пожар, наводнения, земетресения и други. Такива разходи трябва да съответстват на размера на пространството, например квадратните метри пространство на прозореца или броя на вратите. Месечната смяна на офис врати или прозорци не е приемлива. Ако решите да поискате разходи за врати или прозорци, които са били монтирани във вашата вила, например по време на одит, тези разходи няма да бъдат признати. Разходи за канцеларски материали, хартия, тонер и други, тези разходи са нужни за дейността на фирмата, без тях тя не може да съществува. Но ако увеличите рязко разходите на фона на тези, които са били предните месеци, то това ще породи естествена реакция в проверяващите, че разхода е завишен. Например, като собственик на фирма разходите ви за канцеларски материали средно на месец възлизат на 200 лева. В случай обаче изведнъж изпишете разход на канцеларски материали 2500 лева. В последния месец от данъчния период, с цел да намалите печалбата, това естествено ще породи съмнение. Разходи за текущи нужди на фирма, консумативи, ток, вода, интернет услуги, наеми на помещения, за да ви се признават като такива, фактурите, издавани от доставчика, трябва да са на името на фирмата. Тоест, в случай, че ползвате помещение лично ваше или наето, трябва да сключите съответните договори с доставчиците и да прехвърлите партидите за електроенергия, вода и т.н. на името на фирмата.
Няма как помещението да се води на името на физическо лице, а разходите да се отчитат като фирмени. Например, собственика на фирмата има собствено помещение, където ще извършва дейността. То се води на негово име като физическо лице. Като създаде фирмата, собственика следва да прехвърли партидните номера на помещението на името на фирмата. Сключва се договор от една страна между него като физическо лице собственик и от друга страна като собственик на притежаваната фирма. В този случай следва да се начислява и изплаща дори и символичен разход за наем. Разходи за заплати и осигуровки на наетия персонал, разходи за изплатени възнаграждения на лица по граждански договори. Тук трябва да се има под внимание следното, че ако собственика наеме дадено лице за извършване на определена работа по извънтрудови правоотношения, той трябва да оформи съответните документи, съпровождащи договора, и да внесе дължимия данък. Разходи за амортизации на закупените дълготрайни и нематериални дълготрайни активи, които отговарят на условията за такива, се начислява амортизация, съгласно нормите на закона. Това означава, че дори собственик да закупи дадена стока или продукт и да иска да го изпише като разход с цел намаляване на печалбата, то това няма да може да стане, ако същия отговаря на условията за дълготраен актив. Пример, собственика на фирмата решава да намали разходите, като закупи конвекторна печка. Той закупува конвекторна печка на стойност 900 лева. Тъй като закона указва, че прага една стока да се изпише като разход е 700 лева, то климатика ще бъде заведен като дълготраен актив и на него ще се изписват амортизации за определеният период, за който е предвиден спрямо закон. Тоест собственика няма да може да го изпише директно като разход. Тези основни положения имат за цел да ориентират собствениците на фирми в морето от съществуващи разходи.